Хора, вижте моето куче, той е ненормално як териер и се казва Чоко. Аз му викам Чокомир. Чокомире! Его! Красавец! Чокомир? Гледайте какво прави. Ут! Чоко не е така, няма да му говори така. Така не си говори. То не е луд, той си е такъв. Чоко много луд. Не е луд и глъм. Трябва да знаеш. Туров е. Той е штуро. Кой искаш, бе, Чоко? Искаш и да ядеш ли? А? А? Искаш да ядеш ли, бе? От нашите кебабчета? И къфтета? Искаш ли, бе? А? Къде е гочката, бе? Ела, Чоко, ела. Чакай, ела до него сега сме. А, така, ела. Ето го гочката, бе, ето го. Къде е гочка? Къде е? Само как иска да дойде при мене. Ела, Чока, ела. Чака. Сега ли е гочката? Дай го погаля. Где? Дали, той ще свикне с тебе. Чоко, това е Гошко. Аз съм Гошко. Не може, моето момче, много си луд, бе. Иска сега. Не може, моето момче. Това, моето момче. Къде е гочката, бе? Ще бъде. Айде, почна. Хайде, тая. Почна. Не така. Не е така, бе. Почна. Айде, дай го. Айде, дръпни се вече. Ами спирам, айде, чао.